на всички, аз съм KS Gaming BG и днес, както виждате, пак сме в FIFA, както виждате нямам отбор и днес ще правим склад билдър. На вратата реших да сложа един много добър италиански вратар. Всеки FIFA играч се сети кой е и това е, сега ще видите, това е Буфон. Както виждате, Буфон отива на вратата. Тук реших да сложа един много добър играч на Манчестър Сити и това е този. От другата страна реших да сложа един малко по-стар играч, който е на Челси и това е Джон Тери. От другата страна ЛБ реших да сложа Гипс. Както виждате на къде отиват нещата към какъв отбор. Тук реших да сложа Завлета. Много ми харесва как играем. Така. Тук реших да сложа Шави Алонсо. Тук реших да сложа Пасторе. Пасторе 84 overall. Момче много добър. Тук реших да сложа просто един много добър играч. Играе в Ювентус, беше в Реал Мадрид и това е Кидира. Тук сложих един много зоп играч, много бърз, пейс, много бърз, много добър играч и това е Олег Шатов. Олег Шатов, препоръчвам игра на всички, много добър. Тук много се чудих между едни-двама играчи, между този и още един и реших да купя, както виждате, Кавани. Кавани 85 оверал. Момче, много добър. И тук не на позицията си, но не е по място. Не Промес. Той също Промес е много зор. Препоръчвам ли го? Купуйте го, много добър. Там реших да сложа, сега ще видите кой. Точно Марио Алтели. Не един от най-хубавите шутове има той. 80 шут, 77 пас, 68 пас, 79 дрибъл, 30 дефенс, 78 физика. Вижте само какъв футбол стана. И в резервите остатъкът. Както виждате един в резервите, това е двама вече го сложа да се оправя. В резервите един е Ван Перси. Другата резерва е Руфер. Другата резерва е, сега ще ви кажа кой точно. Може да се сетите. Мота, един добър играч Париж. Другата е този. След това е Промес в резервите. Ашику го слагаме също в резервите. Има и още резерви. От резерва Ботелс. И това е в моят склад билдър. Как виждам, правихме 63 кемистри, 82 рейтинг, но за жалост не съм купил менеджер. Ще купим менеджер. Това е моят склад билдър, както виждате, много добри играчи. Ето отново Буфон, този, Тери, Гипс, Завлета, Шави Алонсо. Ето го, Шави Алонсо, Пасторе, Кидира, Шатов, 85 оверал Кавани, Балтели не е позицията си, но вижте, 82 рейтинг съм направил, чакайте. 82 рейтинг. 82. Направете го, видим ви за нет. Ето това ще бъде този клип и вижте отново отбора. Чао, чао!